Слагаме му гумата. Задължително трябва да стръчи лука, защото от слънчевото разширение и от студа гумата се събира, а ние пускаме плътно и да стърчи, разбира се, за да няма усложнения после при студено и топло, да не се напукат стъклата. Е така режеме тук те и е така я отдевам, за да е плътно. Виждаш? Да, защото се събира и се такова. Това се отнася за всички, трябва да го правите, нали? Не само аз. Качваме отгоре. Държаме. И съответно си внимаваме с ръчичките, защото най-веднъж съм се резал. Лекото момчето знае. И първото стъкло е готово за монтаж. Минаваме назад да гумираме следващото. С това перо винаги трябва да е навънка. Да няма усложнения после. Усложненията са, че трябва да слагаш гумата наново. Ето така се гуми. И режеш в лука. Бръснал съм си подмишниците, не е.